въпроси и тя постоянно се пита. Имат ли смисъл ръцете протегнати? Мисля, че помним само това, което животът случайно отнеме, което остава спасената тишина. Какво съм аз? Какво са другите? Разминахме ли се в лабиринта? За другите не знам дали е прозряла какво са, но мога да кажа какво е тя за мен. Една усмихната случайност и едно нежно